Tanto. Ами? Пето. Какво стана, бе? И къде е това? Какво това? Къде е пушката? Ето го пушката. Ес мало е танто. Е мало. Сега не туси на птичката. Иска се много туси. А. Иска да уде. Иска да го изяде. Ами? Къде е пътито? А какво е това? Не е така. Би кокосата. Би... О, не. Кото. Не. Кокосата. Как прави кокошката? Как прави кокошката? Кошката. Чакай сега, чакай. Чакай малко. Чакай, Андрея. Какво е това? Я виж тук. Андрея. Андрея, виж, чуй какво е? Чакай малко, виж. Какво е това? Кокошката, я покажи как прави. Ето я. Ето я кокошка. А това какво е? Това. Пари. Амшамаче е звънът? Не е така. Роберто. Амшамаче? А пенсар? А пенсар? Айде. No, толкова много. Ето. Абе, no. Ето. Асти. Ето, ква. Ква? Как прави? Ква. Muy bien. Ами ти как прави? Мира. Е, Жули! Тикай! Свърши! Свърши ли? Сакабат! Сакабат! Свърши. No. По-много, бе. Добре, бе, какво искаш? Той иска да не снимам. Абе, махат се от сакабат. Ама. Андрея, какво иска това? Какво иска, Роберт? Я цункай, Андрея. Я пак. Я цункай пак. Ама. Андрея, я цункай, Роберт, цункай. Роберто, цункай. Не. Андрея, цункай сум. Не, бе. Ама. Чумо. Не стига. Тук говори, отгоре го изгръзне. Сърва книга и всичко да се крие. Ей, дупе. Дупе. Цункай. Направи, дупе. Не. Роберто, не. Виж какво става тук? Не така, бе. Абе, че що ревеш ти, бе? Не. Не така, Роберто. Роберто. Ще те разсъдя. Андрея, подупите, защото такова ти позиция, какъв лесник ще изпредажи. Я се цункайте. Роберто. Я цункай, Андрея. Повече Андрея няма идва тук тогава. Няма да идва тук. Нали, ритна ли да? Я, махай се. Бегай. Мало. Ей! Те не се прави. Искаш ли апенсар? No. Я апенсар. Не е така. Той не се прави. Я апенсар, айде. Апенсар. Всички ти апенсар. Роберто. Какво стана? Исках гледам кръв. А пати? Нощ ще имал пати. Дай да затворим вече. Още? Сини там. Добре, сега да гледаш още. Айде.
Тук иска. А Роберто не стана бима. Не му дай идеи сега. Виж. Вари при Роберто. Как да се Види. Ти на Роберто. Чуй на Роберто. Роберто. Сини тук. Вей. Дай ще гледай. Дай, седай там. Не? Да. За пушката, не ще гледаш за пушката. Аси, виж, аси. Пушката е, сега ще... Тя много не го пуша. Аз ми вика не да не снимам демек. Ево. Имам не. Не да ги чули? Ай сега, той като фамости, нали иска да ги снимаш, той. Ево, изчезва. Полека. Що бе? Как прави? Чуй как прави. Ква. Мяри, махай се тогава с колелото, като не ще да снимам. Айде, изчезвай. Добре, бе, махай се. Пъти са фел. Ай, аз с колелото, айде. Чакай тъпа. Фел. На Валенсиано много грузо се казва. Как ще е? Фел беше... Джет. И Пато как е? Ганек. Робе, трябва да кажа колелото, бе. Карай колелото, бе. Малко го знаят на Валенсиано, го знаят сега. Я да им как караш колелото, бе. Чакай да таква. Чакай да фана. Чакай. Добре, бе, добре. Няма да снимам. Аз ще снимам Андрея. Добре. Да не го правите. Да. Това е дългичко. Да. Добре, да пишу колко се Добре. Чакаме, че мога да... Андрея. Аз не мога да немам държи интернета. Ливлю. Не снимам Андрея, му сни, бе, остави ме да мира, бе. Андрея, къде е Леля? Добре, айде приключваме. Кажи адиос. Кажи адиос, Андрея. Adiós. Довиждане, кажи. Adiós, довиждане. Adiós. Ти си много лош, бе, ей. Мало и тонто. Кой ма? Мало и тонто. Ай, чао.